Да видим какво има вътре. Олио за лице. Има цели 20 от най-скъпите олия в света и е подходящо както за по-млада кожа, така и за по-възрастна. Я да помиришем. Вау! Има много силен аромат. Една, две, три, четири. Честно казано се усеща много приятно върху кожата. Гъбка. Вижте колко е сладичко. Тя е много готина. Ти правиш ли си гуаша? Не съм до сега, но винаги ми е било много интересно. Знам, че помага за лимфен дренаж. Това е олио, също като олиото за лице, е много силно като концентрат и не съдържа абсолютно никаква вода, което лично за мен беше нещо много изненадващо, защото знам, че повечето продукти имат доста голям процент вода. Остана едно нещо в нашата кутия, което все още не сме разгледали. С него може да се правите отново масаж и гуаша. Е много удобен за натискане на точки, които имат много високо напрежение. Това беше от нас за днес. Сега ти ни кажи в коментарите, кое ти е най-интересно да пробваш. Чао! Чао, чао!